Як актер от тих. Да, точно, он е актер. А уния не са актери. Они са като нас уметници, легенди. Той е добър. Той може. Радо! Радо! Ночев се ми сърце пати. Радо! Душа моje, kad se voli sam. Радо! Го проберденирано не ме знае. Добре, не саглед друг контекст. Разбира, може да го споредиш. Ама ние на нас Ама ние повече си идентификуваме в общия. Ама аз не правя идентификация. От плака ги идентификуваш, значи плаки, разбираш. Правиш некъде идентификация, разбираш. Аз знам от това, не мора да се идентификувам. Ама глобала земено. Не правим за... Да. Генерално земено, они са ни по-близки. Повече сме го доживяли това, нищо го гледаме, ще го правят. Look this, Viper, forever. Прави робиме мене. Аз се нещо Дали се Ион юше за едно бе. изкушено бил. Ей!